Димка Кунева от село Стара река има хронични заболявания, в същото време детето й получава травма след падане в училище. Жената няма постоянна работа и търси помощ от всички. Стига до кмета на община Тунджа Георги Георгиев. Помагал ми 4 пъти става оная година. Също подай рамо, да си подам документите за телка, аз имам заболяване, шизофрения. Димка няма самостоятелно жилище и живее в дома при родителите си. Бях на квартира, наложи се да я освобождавам, защото няма с кой да я плащам. Не е скъп найема, и детето ми на училище не пътува, и спокойно ми, когато съм, близо е училището и работа ми е близо. Но финансите не позволяват, за 2-3 месеца я наех и сега се наложи да я освобождавам. При родителите съм пак. Намира работа само за няколко месеца, но това не е достатъчно и помага на съселените си. Много хора са ми помагали, въпреки и те имат трудности, имат такова. За лекарство било, с дрежки, кое-което такова. И работа са ми дали, съм работила по чуждите дворови с мотиката. Значи аз съм ползвала майчинство само до една година детски повече, оттам нататък с мотиката. И тук юни-юли почнах при Данчо Стоянов. Кметският наместник в село Стара река Нина Колева познава много добре съдбата на Димка Кунева. Случая с Димка е, доколкото е интересен, толкова и тъжна е историята. В смисъл такъв, аз съм запозната в детайли с нейния случай. Нещата са, как да се изразя, тежко е при тях положението. Едно от нещата, които бих искала да споделя е, че най-малкото тя не може да се възползва от тия социални помощи, детските надбавки, които би трябвало да получава всяко дете, понеже няма развод с съпруга си, няма връзка с него и не може да попълни тези необходими документи, които се изискват от социалните служби и де-факто тя не може да се възползва от тия 35 лева, които се полагат за едно дете. И изключително сме благодарни на кмета на община Тунджа, че е подал ръка на госпожата. Много е благодарна. Струва си. Димка разказва за живота си и едва сдържа сълзите си. Имам нужда от постоянна работа. Не искам вече хората да ми помагат. Сама да си помагам, да съм здрава, да си гледам детето. И другите, имам и други деца, те са големи, изучени са. Просто искам всичко с труд да се го получа. Неща вече, и детето ми да се получи детските. Да се работя спокойно. Работа да имам постоянно. Случаят на Димка не е единствен в страната. Такива като нея са стотици. Тя живее на ръба на оцеляването, но с помощта на хората и с помощта на местната власт.